нещо лошо, засегне ли ма, просто искам да умреш. По начина, по който ти се държиш, не бих комуникирала никога никъде. Дай да направим един рап батъл, дай да видят хората как ще ме разгромиш. Но аз опитвам да ти обясня, че аз никога не съм те хейтнала така, както ти ме. Колко сума издразни ми бръкна вътре, че направо нямаше пил. Mobisector.com. Влез още сега и разгледай неустоимите оферти. През годините аз и моя екип създадохме уникални епизоди. Срещнахме ви с едни от най-големите и популярни имена в България, а дори и извън нея – Балкански сезон. Създадохме машина на времето и постоянно се връщахме в миналото. С предаванията, които правихме, успяхме да се връщаме в едни безгрижни времена, носталгията и любовта към онова време. Обаче един ден се замислих. Добре, Делперка, всичко супер, ама айде стига с тия старите. Дай да видим новото, бъдещето. Това, което те първа ще се гради и развива. Mm-hmm. Да. Дадох си сметка, че почти всяка година се появяват нови имена, нови личности, като някои от тях са доста талантливи, други доста скандални. Oh my God! От доста време исках да направя точно това предаване и реших да не го отлагам повече. Не е тайна, че аз съм човек, който обожава музиката. Винаги сме канали всякакви певци. Било то от поп-фолка и от рапа и прочее и прочее. Научих и доста за самите личности. Някои от тях стават известни чрез скандали. Други създавайки хубава музика. А трети просто имаха късмет. Докато се готвих за всеки гост по-отделно, започнах да научавам и любопитни неща покрай тях. Виждах как се променя и самата музика. Мога да кажа, че аз съм от онова поколение, което израсна с Гумени глави, Мишо Шамара, Абсурд, Спенс. Впоследствие се появиха и 100 кила, Криско, Димчов и прочие и прочие, а след това дойде и още една вълна, като Боро Първи, Гърджока, Вирго, Емил Тарафа, Фирето и така нататък. Музиката се променяше покрай тях какво ли не е имал. Побоища имаше. Наркотици, някой павкаха. Употребяваш ли марихуана? Слабо, да, разбира се. Имаше и много скандали. Много скандали. Какво мислиш за Мишо Шамара? Имаше от всичко. Стигаме и до днес. Исках да видя кои са тези новите, кои са тези, които те първа стартират. Докато рове в социалните мрежи и хоп. Видях едно момче на име Димов и първото впечатление, което ми направи, че е супер противоположна личност. Има голям хейт, но има и голяма фен база. Също така видях, че е голям хит в TikTok, като стотици хора му се възхищават по един или по друг начин. Стана ми любопитно, що за човек е. Докато се готвих за него, научих, че е употребявал и такива едни тежки субстанции. Израснал в среда, в която наркотиците са нещо нормално и тогава си спомних за епизода ми с Гърджока. Всичко болен, брат, аз мога да очистя и тук е, ще лежа 6 месеца в улицата. Мега много хора искаха да го поканя. Това е факт. Той също имаше проблеми с наркотиците и с закона. Когато снимахме самия, той ми сподели, че иска да спре всичко. И е успял. Интересен факт е, че Гърджока и Димов са живели на едно и също място, квартал Славейков, град Бургас. Ако не сте чували за това място, искам да ви кажа, че има и други колоритни личности, като Стоян Колев, Вирго и така нататък. Много са. Много бе. В този Бургас само личности създава. Та освен, че този епизод ще видите кой е Димов, какъв е и какво прави, ще видите и скандала между него и певицата Диона. Ви, обаче много ви е любимо това човек, не съм споменала име. Докато снимахме разговора, отиде в друга посока, понеже Димов спомена и почнаха едни работи да си говорят. Казах, че не си ми на нивото като човек на сцената и като музикант и като рапър. Абе, имаха някакъв биф или на български казано някаква драма, брато. Понеже ми е писнал от някакви такива неща, реших да ги издобря. Опитах се. А пък дали се е получил, вижте до края. Не бе, то слушай, аз като цяло не исках изобщо да започвам, разбираш ли? Искам да ви пожелая приятно гледане. Ай, запуквам и да го вадя ли? Кое бе? Мазна! Видя ли нещо лошо, просто искам да умреш. Обкръжението е много важно. Големи, малки, всички пушат. Май си гачета. Да, бръмчим си и не е мазна. Тотал. Ти не си никой за една година. Лично те питаха фристайл с Димов. Хапвам по чем, всеки който му се пуши по обяд, мина през нас. Добре, що ни хори по строежите? Общ работник. Ще променя играта, аз това съм се окал още от началото. Не знаеш, за хейтер ще ви кажа само едно. Да го вадя ли? Мазна. Ясна. Ясна. Тук за премен е Димов.
Здравей, браточка. Айде, брато! Няма се да влагам се, мама. А, как си, брат? Топ съм, е ти как си? Харесва ли ти новото ми студио? Добре, добре, нека да снимаш във вас, ама. Е, вярно, вярно. Виж сега. Скъпи дами и господа, това видео е първи епизод от тази поредица. Не знам какво ще правим. Ще си говорим за всичко. На фристайл ще бъде. Да, да. Какво става, брато? Как са нещата при теб? Всичко е топ, брат. Вървим, продукцията е на ниво. Събрал съм се от, с екип от хора в София. Натискам и яко. Смятам, че някой да стане. Мазна. Мазна. Добре, къде дойде той мазна? Ме, брат, това е от ново време в Бургас, нали го има като лавче. Да, като лавче, но просто имахме едно верче. Да, дето е един нисък и прилича на Тайсона. So, да. И той постоянно мазна, мазна и ни оттам всички мазна, мазна. Ще иска да ви кажа, скъпи дами и господа, имам страшно много приятели от Бургас. И то точно от Славейков. Това е толкова специфично на Славейков. Това е като един нормален панелски квартал, човек в цяла България ги има. Да, ама ражда изроди. Ама защо е, човек? Еми, защото там обстановката е така, хората са такива. Ама добре, Стоян Колев е оттам. Ти си оттам, Гарджока е оттам, Лил Гарджо, Дидейшена, всички са от Славейков, брат. Защо? Какво става толкова с това квартал, че? Ми, брат, просто като цяло в града, в Бургас, хората са с такъв менталитет по-груб. От началото израстваш, нали, в по-така груба среда и изпушваш, как ти го обясня. Реално, брат, в Бургас, ако не си, нали, така да го кажем, по-луд да им отговаряш да такова, ще потискате щамачка. А има ли, ги битките още? Преди се биеха, знам, че са събили или Славейко с някакви други, или там има някакви войни, имаш. Има. Е, то нормално, във всеки квартал има, брат. Ама просто вече, как ти го обясня? По-разни ще най-ново да си правите едно в едно, това е. Да. Това е бургата, възняй, че микрофона. Посегна и да се оплаших, ще ме нокаутира. Брато, ти си тренал борба. Да, цял живот. Кога ми почна? От втори клас. От втори клас борба. Да, втори клас. Ама вашите ли те записаха ли ти тръгна сам да... Брат ми тренираш, той е 4 години по-голям от мен и... И какво? Борба. Борба, бях в спортното, тренирах, брат. Аз като цяло имах амбиции, не бях някой шматка. Деца, вика, смисъл, такъв има деца, които примерно не са за това нещо, но баща му има болни амбиции и го натиска, разбираш ли? Имах си медали, ставал съм втори, трети на републикански, взимал съм ги, разбираш. Ама просто, брат, дойде един момент, дето се контузих, скъсах менискус. И тогава бях 5-6 месеца с шина, имах операция. И през това време, брат, бяхме с този мълчек Митрев в началото. И излизахме компания 15-20 човека, брат. Цял ден се нареждаме. Той беше, нали, по-пълен, ей, свиня, аз малък, ей, тапишон, работи. И така, на Риме се нареждам по цял ден. И всички ни казаха, отидете, запишете. И аз тогава не мога да тренирам, брат. Единственото ми е това, на училище не ходя, защото съм спортното. И отивахме, записахме, брат. И от наистина, както го казвам, в мазна, всичко в рапа бе на ташак. Всичко в рапа бе на ташак. Чакай, аз даже искам да чуем първата песен. Е, ай стига, бе. Хващаме много кринджа, като ги чувам първите. Моя успех, възпитанието от улицата взех, всички викат ми бех. Тук сте много детски гласове и не мога да фана кой кой е. Ха, еми аз съм нежния. Ти си нежния. Как го направи това елек, просто идвам от махлата, не танцувам, аз кючик. Е, добре, сега прямо не ти ли са подиграха тогава, като почна още в началото? Някой ти каже, брат, какво правиш, защото ми, точно... Ние бяхме точно тия хора... Които се подиграха на други. Не, смисъл, не баш така, ама примерно, брат, и да ме се подиграеш, мисъл, за кого ми се подиграеш, като ние бяхме в махалата, ние си бяхме. Хората ми оказаха подкрепа, вярваха в мене. Кефиха ми се, да. Не, имало е бавки и такова, ама брат, аз като цяло от малък, никой нямаше таблети по това време. И тогава си бях взел първия таблет, брат. И имах на таблета видео. Аз съм тогава, втори, трети клас, четвърти, нещо е такова. Имам видео как един час псувам на Риме. Разбираш ли? Да. Прати ми го. Да, да. Има ли го чест? Ще го пратя. Не, това е много голяма излагация. Не, бе, що да е излагация? Защото съм на трети, четвърти клас, има майка ти ш**а, ще го дам в устата някакъв такива рация. Да, разбираш ли, глупости. Тогава баща ми даже ме беше фанал, че псувам един час на телефона и ме беше наказал. Ама не тъй бил. Ай се. Видим ли пътуката, слагаме качуката на пук. Някакво здание, там или тук палим. А добре де, кай ми, какви са отношенията с вашите си? Не, добри отношения с мен, просто като малък, брат, излях много рано да живея сам. В смисъл прави глупости много и... Ми,
Не само, брат, аз исках да живея сам, защото да, занимавах се с глупости, отделно създавах проблеми на нашите, не ми беше комфортно вкъщи, но се чувствах на моето място, разбираш. Как излизаш от вас на 5, на 15 или на колко? 16, 15-16. И как излизаш сам? Какво справиш? Как се оправиш? Брат, истината е, че обкръга ми от хора се занимаваха с наркотици. И реално, брат, и аз се занимавах от малък, защото бях малък, първо почваш, нали, да пушиш за без пари, после пък виждаш, че може да правиш пари от това. Отделно като си малък, куките ни те занимават много. И аз бях много нагло лап и имам връзката в махалата с, за най-хубата поста и дай. Отделно, като почнах се занимавам с рап, майка ми и баща ми не бяха много такова. Викат, аз не се занимавам с глупости, такова, не знам с какво. Отделно тогава им казах, ще спра да тренирам, не може да ма... Натискаха ма, брат, натискаха ма, давай, имаш потенциал, не знам с какво. И в един момент даже се махнах от спортното за един срок. Отивах в механто. Ама точно тогава, когато се откъснах от спорта и вече никой не трябваше да ма натиска, нали, да тренирам и така нататък, осъзнах, че мега много го обичам и се върнах пак, брат. И като цял спорта ме е съхранил, ама отделно казвам се издържал, брат. Това са... А добре ли, то винаги има една предистория. За да тръгнеш към, примерно да кажем наркотици, е имал някой, който ти казал, опитай се, брат. Вземи или... Сега, кой е този човек, който ти казва, опитай, бе, човек, или... Еми, ето сега ще го кажа, целият ми квартал. Всички ти казаха, брато, той трябва. Аз ставам прено пред блока, имам и там е една поста. Е, така е, става се едно един квадрат, разбираш ли? По средата, брат, излизаш. Големи, малки, всички пушат. Как се разпространяват наркотици? Впоследствие започнах да употребявам други наркотици. Шофиране след употреба на кокаин. Първоначално търсиш някакво усещане. Тестът за наркотици реагира на марихуана и кокаин. Обаче, представи си, че в една паралелна вселена, ти си в Бургас и си в обкръжение само на бесни спортисти, такива деца, олимпийци. И то аз това съм бил, бе, брат. Обаче няма наркотиците, няма тия неща, гандите. В смисъл, всичко е само спорт. Дали ще еш да е друг Димов, според теб? Ме, брат, той Димов и като е пушил, и като е взимал и такива работи, цял живот не е спирал да тренира, брат. Преди и след за респект, знаеш, твоя дисциплина, лек залата и хората в нея, ама направиха човек да покажа. Това ти казвам, че изгражда една дисциплина в спорта, дето няма откъде другаде да имаш. В смисъл такъв, мен правя първа тренировка, изобщо грам не ми се ходи на втора тренировка, ама що дисциплина, навик, отивам на втора и правя по-силно на втора от първата, брат. Не, не го правя за тренда, не го правя, защото ми е казал продуцента. А има и нещо друго. Бащата цял живот ма натискаше да спортувам. Аз не съм спирал да спортувам. Точно заради това. Обаче в спорта, поне в Севлео, това нещо го нямаше. Нямаше наркотици. Избягах точно, защото те наркоманите нямаха място в залата и те не идваха там. И така се спасих. Не, като цяло и мен спорта ме е съхранил много, брат. Съхранява и ти дава психика и според мен... Психика много тежка. В бъдеще тя ще ти помогне и ще ти помага и ти помага. Брат, спорта изгражда. Ако примерно наистина не бях тренирал борба, много от проблемите ми, които бяха дошли, брат, щях честно ти кажа да се срина. Или поне аз бих ти го казал като твой чичо. Като... Войчо, като баща, айде, баща, аз имам само... Аре, татенце, каза. Да, татенце, ох, че ми хареса. Но като твой батко, сам можеш да си отговориш на въпроса, че самото това нещо, ако го няма, е много по-хубав в живота. Да, ма разбери, че прено като си бил сам, брат, ако го няма това нещо, ти не можеш да едеш, бе, брат. Добре, що ни ходи по строежите? Общ работник, аз от... Що трябва да тренирам? Що от сутринта ставам? От 7 до 10.30 ме е тренировката. От 7 до 10.30 минавам през всички училища, имат голямо междучаси, всеки пуш фърлям им, свършил съм се работа. След това отивам на даскал, даскалото ми е тренировка, защото съм спортното. Отивам на тренировка, след тренировка си отивам в нас, хапвам, почивам, всеки, който му се пуши по обяд, минава през нас. При тренировка, втора смяна, голямото междучасие, пак минавам през всички. Пак на тренировка, след тренировка в махалата до 1-2 часа. Няма дълги тръпки, се убивам сам.
Добре, виж, аз понеже вече горе-долу имам и представа хората какво ще напишат. Със сигурност ще има хейт. Да бе, аз го разбирам. Обаче какво ще кажеш на тия, които те хейтят? Еми да, ето, мога да кажат, ето, аз ще ви кажа, изгубил съм се по пътя по някакъв начин. Имал съм някакви дупки в мен, дет съм ги запълвал с дрогите. В момента, който рапа стана сериозна част от живота ми, почна да ми вади пари, не дишам балони, не пия алкохол, не пуша трева и не взимам наркотици. В смисъл, брат, никога не съм си губил психиката, защото много хора, те са шмъркати, не лягат да спят, не ядат, са сподни и се губят. Докато аз, брат, винаги, който и да е ставал, сутринта съм се лягал. Аз съм сигурно най-хейтвания образ в България. Ами в момента е, може би си прав. Да, бе, не, слушай, те реално, брат, аз до някъде разбирам хората, що ме хейтват. Защото те никога не са ме видяли реално какво представлявам. И са в клипчетата, когато гръмнах, аз съм в клипчето, във всяко едно клипче съм надишан на балони. И тежко. Мега надишан лек на паржоле. А ти си ги спрял? Да, е, спрял съм ги окончателно, брат. Даже фенове мои да кажат, дадат ми пея, дадат ми балони на сцената, е изобщо абсурд, брат. Отделно мога да кажа на всички да дишат балони, спрете, защото почнаха да ми стръпват крака, ръце и така нататък. Опасно е много, човек. Ти чел ли си за последствията по принцип от тия балони? Какво по принцип? А ти чел ли си колко са стабилни от Бургас? Мазно! Мазно ма затапи, мазно! Колко ти беше първия хонорар? Първия хонорар ли? Първо бяхме на вход. Колкото влезет? Да, колкото влязат. Имаш ли спомен на първо? Да. Първото ми към 1000 лева, брат. Се събрахте на вход, ама в Бургас ли беше? Да, да. Не мога да ти кажа, брат. Не, първите участия реално, които не бях сам. Първо бях с МБТ. Скъпо изглежда добре, малък по-бре от хартията. Кой се възхищаваше най-много? Или още се възхищаваш? Кои бяха твоите любими български рапъри? Бензимката, Бензимман, кой вече не се занимава. 300 грама водка ставам двойно по-тъп. Димчо. Влизам с желязната защита като Трифон Иванов. И с Коски Ешкро, много тежки. Ко знаеш, мъжки, знаеш дръжки. Отделно съм слушал супер много Явката Дълъга. Пред микрофона всичките сме равни. Те са като цяло. Да. Яко Димчо, брат. Още имах дълг към улицата, аз имах 5000 лева да връщам. Тоест, моят приятел му към брат, време да се изчистим. Всичко, дето съм събрал и до сега съм връщал. Ето ти са последните. Тогава си откупих душата от улицата. Ами ви с Димчо имате много сходни истории. От махленските пари ги набива в музиката. Да. И в един момент музиката почна да работи. Защото реално, брат, вече виж, слушай сега, когато занимаваш много работи с това, ти виждаш единия го изхваща, другия проваля се живота, третия си проваля живота. И ти вече като се занимаваш всеки ден с това нещо, си викаш, майка му стара, аз цял ли живот ли ще не с някакви оттрепки тук ще се занимава. Обаче, виж, тия неща, лично без скрупули, брат. Да. Мен не ме интересува. Защото знаеш, че ще има хейт. Не знаеш, за хейтер ще ви кажа само едно. Мазна. О, брато! Празна! Мазна, празна, мръсна, безобразна. Не може ли тоя махленски рап, брат, ама да бъде нежен рап, да си такъв, не, ами да си... Добре, ето сега ще го изпя. Еш матка коленичи, как ги прави батко ти... Еш матка коленичи, как ги прави батко ти в тетрадката запиши! Виждаш ли разликата? Ами първо ми хареса повече, защото е нежно, релично. Не бе, аз имам такива песни бе, просто реално трябва да в момента, в това време, в което всичко го консумират много бързо, ти трябва да имаш правилни изстрели. Та песен, дето ми говориш нежна и така нататък, ще хвани тебе и още 5 човека. И това ще е грешен изстрел, ще е грешна песен за месеца, продукцията му е да е хубава, аз няма да се избия и така нататък. Тия песни, които са лични, които трябва да се замислиш, те са за албум. В албум се правят 3-4 хита, които да се пуснат, да представиш албума, след това всичко друго трябва да е лично, за теб или за някой да го докосна. А ти как се обясняваш твой успех и този голям гръм, който направи за една година? Брат, аз мисля, че съм пуснал 18 трака за една година. Честно ти го казвам, много пъти, преди всяка песен си дава Хоуина. Да, минали снимам и клипа вече, плащам и нямам никакви пари, брат. Всеки път беше така.
пием, бе, пушим, три в едно. Искам аз и ти в легло. А какво мислиш за първа, втора генерация, трета, там па новия рап? В началото почват, нали, Гумени глави, Мишо Шамара, той е хайп. После Абсурд, влизат Спенс, влизат да, Тоара, да, после пък почват 100 кила, Криско, 7-8-9. После Мърда Бой, СМБТ, Виргота. Да, но те дойдоха и по-късно. Да, да, той, преди той рапа се и промени, стана по-лиричен, малко по-такъв. Общо взето доста се промени рапа. Да, да. Какво мислиш за всички тия от началото до сега, дето изброих? Защото ти ми кажа, любимите, които са сега, доста от последните години. Брат, сега ще ти кажа, Вирго го слушам от 7 стотинки. 7 милиона расък с 7 стинки в джоба. За генерации ти мисля, че най-добрата генерация, която за мен е най-добрата, за махленския рап. Исковския шкрю, Димчо, явката дълъга, не е толкова с махленски, но пак да. Той е явката. Той е лирик. Той е лирика, да. Той е писател. Живея за един момент и да си заминеш от мен с твоето чело като легенд. А какво мислиш за Абсурд, за 100 кила, за... Слушал съм ги, Абсурд съм ги слушал много. И 100 кила съм го слушал много, отделно 100 кила ма хейтна, знаеш? Къде е, това ще го кажа тук. Тук има някакви нови рапъри, дето ми танцуват голи на масите, дишат балони. Все, брат, аз съм ти фен, шматките хейтват, ма изоставят. Разбираш? Е, това бих му казал. На 100 кила. Щото, слушай, ето аз съм открит. Виждам, че това е Sneak Diss. Такова не ми казва името, му махетва. Ето, брат, 100 кила. Кажи ми го. Мазна ме. Да. Разбираш? Абе, да не се направите някакъв бой. Ма не, бе, то не е бив, бе, брат. Аз просто виждам много хора в България. Другата, която ще спомена, Диона. А, така. Качва на сторита. Димов ли бе, наркотиците са му много, диша балони, не знам си ко. След това качва стори, аз първия път го подминавам, защото не съм някакъв глупак, тук се схващам за тако. След това ми качва в триц, нали, в тръц. Да, ми качва, да, качва някакви работи. След това качва на стори, ако има рап батъл с Димов, аз ще го таком. Искаш да си извадя телефона, деца ми писал. Аре, рап батъл на лайв да видим кой кой е. Нещо се обърка и му не го приема и така. Значи, или ме споменавате и се надъхвате, или се насирате. Това е истината, брат. Е, такива много ма дразнят. Тя обявява война на стори, аз го обявявам на клип. Искам да ми се надъхаш, дай. Ей, Дионче, търси се за вкъщи, ромче, икономче, да ми чисти, да ми готви, да подрежда, от цигански на български да ми превежда. Добре, не може да го направим така. Аз като един чичко, да раздобря. Не, няма как, брат, защото първото, което е, аз съм такъв маняк, като някой ми покани нещо лошо, го мрази цял живот, разбираш? Да, бе, ма, виж, то е егото понякога. Ма не, бе, то не е его, е аз точно това, че завидяхме един път, оп, какво става тако, аз тогава съм бил в този период, признавам се, дето съм дишал яко балони. И какво от това, че аз съм бил надишан, какво общо съм ти покал на тебе лошо, нещо да съм ти кал, да съм те обидил? И така нататък. Защо съм се отказала от това да сипвам на някакво дете, което не знае какво се случва в интернет? Вие ще се сдобрите, аз ще направя общо епизод с вас двамата. Ай, надъхан съм, май, има ли? Има ли филм? Искаш ли, веро? Ай, аз съм от този ъгъл, тя от този. И да се гледам, я се размятам. Ама без лошо. Не, не, слушай, аз сега това, че говоря така, нюга няма да й кажа заспава или не знам с колко. Добре, ай, ще се обадя после. Ай, сега да се обадя. Ай, звъни, да, искам на видео. Да се обадя ли си? Да, искам да има скандал, бе, мое. Ало? Какво правиш? Димов е при мен, на гости. Искаш ли да седнете на една маса и да се опитаме да оправим нещата? По-скоро не. Сега аз нямам нищо против него, но не искам това да се раздува и да се разточва и да се... Просто мисля, че ставаме банални. Постоянно да се караме, да се плюеме. Няма, ви няма да се плюете, да се карате, ви ще се сдобрите и ще станете приятели. Обещавам ти. Обещавам ти. Нека да го направим един път да покажем, че може с добро. Значи аз ти си казвам пак, ако съм настигнал на Джей момчето, аз нямам нищо против него, както вече ти казах по телефона. Той с мен се тъпу, като се запознахме, ме това ми направи кофе, пършене. От тогава ми си имам едно ум. И вече като стана ония майтап с Диана, защото ние с Диана се майтапихме тогава, наистина, даже се чухме по телефона и си приказвахме. Ама той тогава се включи пак така супер вулгарно, супер остри, мен просто ми направи впечатление, че... А да, да, само искам да питам едно нещо. Моля, когато скандалът е с теб и Беляна, закона им намесваш нещо, Димов, качваш на сторита, Димов, аз нали знаете, ако има батъл с него, ще го разгромя и така нататък. Не знам защо ги заявяваш тези неща, като не си седиш за думите.
Не. Чакай. Добре, тогава като го кажеш, стой за думите си. Дай да направим един рап батъл. Дай да видят хората как ще ме разгромиш. Или отделно, слушай, аз не съм за такова за надъхванки. Просто, когато се правите с някой скандал и намесиш на някой друг името, просто очаквай отвръщанка. Не очаквай тук да сме приятели. Разбираш, ти си приятел с Беляна, с мен си Никва. А, добре, чакайте сега, стойте, стайте, аз не съм звънал тук да се... Не, слушай, просто даже да сме се запознали с нещо лошо, никога няма да кажа публично нещо за някой, аз никога не го казвам, ако той не ме спомене. Не съм казала нищо лошо за тебе, бе, пи, ти си качи стори и викаш, че ме обиждаш и че... Стори съм си качил, никога не съм си качил стори за тебе и няма да си кача, защото си много мало известна за мен. В трейд си качи неща за мен. Аз никога не съм ти споменавала името на стори. Това, че ти се асоциираш с нов рапър, който взима наркотици, пак ти казвам, всеки втори нещо време иска да е рапър и всеки втори взима наркотици. Аз не съм споменала име. Ви, обаче много ви е любимо това, човек. Не съм споменала име. А като те питаха, лично те питаха фристайл с Димов. Димов. Разбираш ли? Аз искам, примерно, когато кажеш нещо, се стоиш за думите. Като кажеш, че ще ме разгромиш, после да го направиш. Защото... Съм казала, че ще разгромя. Казах, че не си ми на нивото като човек на сцената и като музикант и като рапър. За мен лично е така. Извинявай, аз имам кариера вече над 6-7 години. Имам общо над 40 милиона гледания в моя канал на Галина, имам още. Смисъл, ти наистина не си ми на нивото. И с тази кариера 6-7 години, като бяхме в Стара Загора, имаш 15 човека на участие, това бях ти трепивица. Айде, стига, айде, ви почнахте пак да се обиждате. Не, аз исках... Спокойно бъди, спокойно, те първа ще ти покажа кой. Еми, те първа, не можеш така, те едно аз да седнем да викам на Тони Цураро. Аз съм актуална сега повече от тебе. Айде, спрете се вече, че ми писна от вашите глупости. Не става, брат. Ти не си никой за една година, трябва да имаш... Мадама, Тони Цураро никога не е казал нещо против Диона на стори. Ма аз не съм ти споменала името никъде. Не, споменаваш го и се правиш, ама как ти да. Глупости, Пони, не съм ти споменала името и не бих. Ето за това. Да знаете, има права с истории и казвам, има една она, чао гаджийка, знаете ли, она. Виж сега, аз исках друго да стане. Аз исках да звънна, защото... Ама аз ти казах, че това няма как да стане. Това може да стане с някой човек, който е емоционално зрял. Слушай, ето, виж, казвам ти го лично. Ако сме на клип, наистина няма да ти кажа абсолютно нищо против тебе. Ще говорим нормално, да се изясним гледните точки, накрая ще направим един фристайл. Ако не щеш, окей, със здраве. Ако си съгласна, кажи да, ако не си съгласна, кажи не и да ти бием червената слушалка и до там. Аз, по начина по който ти се държиш с теб, не бих комуникирала никога никъде. Тогава е аз. Ай, задърпа. Ти отстрани се офлираш и продължаваш да се държиш надменно. Няма как да стане. Вижте каква ми е идеята. Защото в интернет винаги мога да се хулим, да се обиждаме и искам за първи път в шоу бизнеса двама човека, които са се скарали, просто да седнат на една маса и да се сдобрят. Ако това е възможно, аз като го гледам той как скача и как се държи, аз не съм сигурна, че той няма да постъпи по някакъв супер неджентълменски начин. Аз не мога да очаквам от него да се държи пристойно. Да, така е. Не, слушай, тук си напълно права, че не трябва да се държа така, но просто аз съм такъв. Видя ли нещо лошо, засегни ли ма, просто искам да умреш. Разбираш? Иначе аз нямах нищо лошо към тебе, просто ти ми казваш, че някакво нещо лошо съм ти казал. Казал ли съм ти нещо лошо? Бях надишан на балони, да, тогава бях в тежък период. Дишах си балони, не мое бе. Сега съм спрял сега всичко. Ама ти не помниш, аз това ти казвам, че ти не помниш, ти тогава беше невъняв и не помниш как се държа. Не само с мен, а с всички хора, които бяхме в офиса. Да бе, ясно ми е. На коментара на Беляна написах следното. С Димов ли ще дойдеш или без него, защото няма го пуснат. Нищо друго. Тогава наистина си споменах името. Ето признавам си. Ама това не е обида. Защото всички викат, че ти си малък и се базикат с това. Не мисля, че това някаква обида, че ти си малък на годишни. Еми да бе, и аз се избазиках с това, че си ромка. Ама аз сама се иронизирам с това, че съм ромка. Ами аз за това се самоиронизирам, че съм лапенце с маменце и така нататък. Току-що видях всъщност, че вие си го казахте и мисля, че мога продължим напред. Да,
И в смисъл, не, имам предвид, имам предвид и вие двамата. Според мен и ти, и ти братко, и ти според мен разбранената гледна точка. Да, не, аз ви предлагам да приключим вече. Наистина. Да, да, аз разбрах кой иска да ми каже и е права, така е. Искате, просто... айде да се сдобрим. Просто ме засяга това, че такова. Добре, това? Разбирам и твоята гледна точка, но аз опитвам да ти обясня, че аз никога не съм те хейтнала така, както ти мен. Е, какво написах, Дион, че нацепена си като на стара баба петит? Да. Е, добре, слушай, не се ли разтвари, кажи ми. Ами не, това е забавно, ама има си един друг пост, дет, коя е тази дет, не става и чалга ти врапа, едно сирен с Диона, са супер тъпо е. Да, това е тъпо, да, това е тъпо, ама това са набързо. Разхвърляне, разбираш? Его, аз... Вижте... Не, виж, нямам лоши чувства. Аз го виждам сега като говори, ето през деня за първ път водя диалог, нали, непосредствено с него, така, косвено. Ама не мога да кажа нищо лошо. Ето, усещам такава good vibes, окей. Okay. Добре, не. Искам да завършим положително. Всичко е наред, нали така? Димов, аз нямам проблем с момчето. Кажи и ти, моля. Да, да, извинявай, че съм ти направил лошо впечатление. Не съм прав, наистина. Така е. Права си, че трябва... Не бе, то слушай, аз като цяло не исках изобщо да започвам, разбираш ли? Просто толкова сме издразни и ми бръкна вътре, че направо няма жипи. Маза! Разбра ли? Ей, това беше. Мазна! Да. Море от любов. Нека монтажно да цъфтят ни рози и ни сърца. Дайте. Мазна. Значи, преди да кажеш... Бе, алперката на събра! Скъпи дами и господа, за първи път шоу бизнеса нещо преди да ескалира, то се сдобри. Ето брат, елата. Е, така се прави. Виждаш? Да, бе. Не, брат, винаги. Просто виждаш и когато... Да, разбрахме се. Ти нали беше рапър, бе? В рапа вича ги закрих. Добре дошъл в пай. А какво мислиш за... Точно за... От рапа в чалгата? От рапа в чалгата? Изобщо мога ти кажа, че... Те, които са само рапъри, ще останат само рапъри и след една-две години ще духнат дървото. Да. А ти би ли бе артист? Ще правиш абсолютно всичко. Ма аз правя всичко, брат. Всичко правя. Имам любов. Е, сега не са излязли още. Имам любовни тракове. Имам тракове деца като чалга. Имам трап чалга. Имам тежък трап. Имам old school beat. Имам на абсолютно всичко, брат. Аз не си поставям рамки. Защото като си поставяш рамки, ти не може, нали знаеш, като излезеш от комфортната ти зона, тогава градиш реално песента с Биляна, дето направихме. И беше нещо ново. Не знаех как ще реагират хората. Направи го. Експеримент. Туф. 2 милиона за почти месец и нещо. Играй се на рапър, по ми въртиш кичеци. Ела си при твоята мама да ти води лекции. А ви сега гаджета ли сте в крайна сметка? Кажа, кажа. Много искате да знаете. Ще го запазим в тайна. А май сте гаджета? Хе-хе-хе, так му сега ти кажа, не ти хареса отговора, ще питаш пак. Кажа, кажа. Ще ви кажа така. Бръмчим си и не е мазна. Вот так. А? Да, еми... Вече който както иска да го разбира. Побъркаш ли най-добрата, я налей ти за махалата. Имам два подаръка за те, приятелю. Един е този, значи имам приятели, партньори, едните са от карикатура.bg, понеже ти си мазно, е магниче. И брато, ай тази, карикатура брато, махленец, батка. Айде да са да се знае. Да, ето. Еволата. Благодаря ти много, бачи. Наистина, надявам се да ти харесва. Всички да драпат от карикатура.bg. Да, проектите са напълно безплатни. Ако случая ви хареса, плащат тогава, когато ви го изпратят. Промокод Алпер 10 за 10% отстъпка. И другия подарък е от другите мои партньори. Джем и Джем. Брат, понеже трябва да цениме българското. Трябва да уважаваме българското. Наистина, искам да кажа, че всичко домашно е най-хубо. Палачинчици, това на конфитюрче. Е, това е място. Ако искате една мазна филийка, знаете с какво да я намажете. Конфитюри и сладки по домашна рецепта. Кога пускаш албума? Албума, брат, сега това албума ще се пусне след месец някъде. Албума е с Памеца, отделно имаме соул албум. А имаш един-двамата правите заедно с Памеца? Да, той е готов с Памеца и са само тракове аз и Памеца за махалата. Отделно моят солови албум, вече се, с две думи се разгръщам потенциала, правя абсолютно. А ви сега ви движите, а ти как движиш сега по участието? С Биляниш или с Памеца? Ми... Или индивидуално? Сам или с Биляниш, с Памеца и тримата. Реално, брат, имам нали, солови участия. Някой път вземам Памеца, нали, ако може, там, като се разберем. Нали, по договорка си е, иначе солови участия, другите са ми избеляна. Аз си задавах аз въпроса, защо Димов
гръмна толкова много и сметнах, че то не е заради толкова хейта. А имаше, както каза ти, ЕЦЦЦ. Ставай, замахай! Тая енергия, когато те се появиха, те имаха една брутална и те по същия начин махленци, такова... И в този момент имаше брутален хайп, защото имат брутална енергия, имат, просто запалиха отделно, вълната. Брат, те са истински. Това, което го пеят, са го правили. А много хора от днешния бранш пеят нещо, което се хареса на хората, което не са го правили, не са го живяли, не го усещат. Ти, когато едно нещо не си го оживял и не си го усетил, брат, ти не може да му предадеш същата емоция. Всеки да пее за дрога, не всеки гърми с дрогата. Аз що пея за дрога и гърмиш, защото съм го живял това нещо. А можеш ли да кажеш на хората да не вземат наркотици? Да, не трябва, изобщо не трябва да се употребяват. Ето, казвам ви го. Правил съм всичко, брат, и мога да ви кажа, че това е супер безмислено. Бъркаш си психики. Ти ми сподели преди да снимаме, че имаш приятели, които вече са... Да, имам много приятели, брат, които са побъркали и така нататък. Фудници са влезли, не са същите. Тук се събрах с хора, които имат различно мислене. Когато се събереш с един... Обкръжението е много важно. Когато хората около тебе работят, имат цели, следят целите си и отделно гледат в една посока, всичко става много по-лесно, вие си помагате. Ето, виж как ти казах, брат, спрях балоните, спрях абсолютно всичко, даже тревите съм спрял, брат. Просто когато съм взимал тези работи, не съм намирал никакъв път живота си и съм се чудил за кого правя, за кого тако и просто пушиш и се застъмваш на едно място. Кръговрата в играта, борбата, да бъдеш най-добрия, щом вляза да записвам природа. А добре, де. Как си представя, че от тук нататък предстои на Димов? В смисъл, какво ще му се случи, а не какво предстои? Какво ще му се случи, да кажем, следващите 10 години? Нищо не мога да кажа какво ще му се случи, но от тук нататък мога или да кажа какво ще очаквате от мене. Имам над 35 записани песни, готови. Имам 2 албума, имам много идеи и ще си правя сайт, отделно мерчандайзинг. Отделно, брат, смисъл, ще си правя тематични участия, като ОЕЖС и така нататък. Имам супер много идеи, брат, и развитието ми няма да спре само рап. Направо ще ва потреса. Ще променя играта, аз това съм се окал още от началото. И това ще се случи, защото го вярвам, натискам. Абсолютно всеки ден работя за него и сутринта като стана, първата ми мисъл, брат, направо ставам и си представям пълен стадион с хора, разбираш ли. Няма да се ограничавам само с рап, ще правя абсолютно всякакви колаборации с всякакви артисти във всеки един жанр и ще правя това, което ми харесва на мен. Има и сега излиза дисциплина, 2 песен за спорта, излизат любовна песен, която ще избеляниш, така нататък. Излизат много проекти, които, брат, ще ми покажат, нали, цветния характер. Аз винаги задавам един въпрос на старите. Какво би казал на онзи младия? Искам ти да кажеш, аз сега ще застаря. Нещо в бъдещето. Какво ще кажеш на това стария? Защото след 10 години, Димов, да, като гледаш това видео, да си жив и здрав, като гледаш това видео, да видиш какъв си бил тогава, искам да му кажеш на Димов след 10 години. Какво ще му кажеш? За бъдещето, Димов, да. Какво ще му кажа? Никога, единствено най-важното, никога да не забравя кой е, да не губи хъса си и да прави това, което обича. Това е. А, с кой искаш да направиш дует сега? Ми с кой искам ще излезе. Ага. Кажи бе. Аре бе, сега за кода такова. Добре, ай, не дей хайпа, не дей казваш. По-добре е така в неведение и изведнъж хита да изкочи. Да, отколко сега да им презентирам такова и знаеш ли, какво ще случи, мой да ни излезе и пак да го има. Да завършим с нещо хубаво. Кажи нещо хубаво. Нещо хубаво. Спортуйте, това е най-важното. Спортуйте. По-малко дроги, даже ако може изобщо, намерете нещо, което обичате, а правите и не спирайте да го правите. Даже бачкаш нещо, прави това, което обичаш, след време хобито ти може да ти стане работа. И мога да ви кажа, че като бачкаш нещо, което обичаш, ще го работиш с желание и никога няма да ти омръзне. Вярвам, че във вас вие изпитвате различни емоции, със сигурност са много противоположни. Аз продължавам да ти казвам, моля те, бъди по-добър. Пожелавам на Димов, това дече го гледа това видео след 10 години, да е станал баща. Да, бе? Може да е станал баща вече. Реално, брат, просто на мен филма ми е, че съм много... Да, разбираш? Да, да. Да, също, искам да завърша с едно... Да го вадя ли? Аде, как мога да свършим така, бе? Да го вадя.